Здравейте, приятели! Отново сте с IT Business Solutions. Днес ще ви покажем един от нашите принтери Brother HL5380DN. Ще ви кажем част от техническите характеристики на принтера. Ще ви кажем как може този принтер да се свърже с компютър. И ще ви кажем при какви условия може да си купите този принтер. Да започнем с техническите характеристики. Принтера има бърз печат, 35 страници в минута. Освен това, понеже е 5380DN, има двустранен печат. Т.е. може автоматично да печата от двете страни на листчетата. Сега ще ви кажем за консумативите. Това са тонер касетка и барабанен модул. Като тонер касетката TN3280 за 8000 копия, а барабанният модул 3200 е за 25 000 копия. Това са двата основни консуматива на принтера и те се монтират в предната част на принтера под капака. Принтера има удобна тава за 250 копия, за 250 страници хартия, което означава, че може да сложите в тази тава 250 страници и не е нужно да я презареждате много често. Хубавото на тавата е, че се намира под принтера и е защитена от прах, т.е. когато сложите листа, няма да се напрашават. Другото място, където може да сложите медиа на принтера, това е тавата за ръчно подаване. Тя се намира в предния капак на принтера. Разгъва се по този начин, като на нея могат да се слагат различен тип хартия. По-дебелата хартия обикновено се слага на ръчната тава. Или пък може да слагате писма или по-малък вид хартия, като А5 или А6. Тя също е направена много удобно, както виждате, влиза в предна част на принтера и не ви заема място. Сега ще ви кажем как този принтер може да се свърже с компютър. Има два интерфейса. Единият интерфейс е USB. USB интерфейса се свързва директно компютър-принтер. Само този компютър е вързан с принтера и от него може да печатате директно. Нали? Това е предпочитания начин на свързване в домашни условия. Хубаво е, че принтера може да бъде ползван като принтер за фирми, т.е. може да бъде свързан с повече от един компютър, както в момента сме го направили. Принтера в момента е свързан с нашия рутер мрежово и чрез нашия рутер е свързан с всеки принтер, който е свързан с всеки компютър, който е свързан с мрежата. В момента ние сме го свързали с този лаптоп, който е свързан wireless към мрежата и може да печата. Принтера има дисплей, което е удобство, когато искате да си настроите мрежовите настройки, тъй като може да влезете от тук и директно да ги настроите, или да направите някакви други малки настройки, като след колко време да влиза в Energy Safe режим или какъв тип медиа да ползва. Ние сега ще отпечатаме, пак благодарение на дисплея, много лесно ще отпечатаме конфигурацията на принтера с натискане на тези бутончета. Конфигурацията какво представлява? Показва как са частите на принтера. Това са печка, лазерен модул, барабанен модул и тонер. Това, което в момента сме сложили ние, са тестови консумативи, просто да снимаме на клипа. Така. Сега ще ви демонстрираме как печата принтера от компютър. Заредили сме един файл, който е с 3 странички и ще му кажем на принтера да ги изпринтира двустранно. Тоест по този начин от 3 странички ще изпечатаме само 2, но ще имаме цялата информация. По този начин спестяваме хартия. Докато се изпечата, ще ви кажем какви са възможностите за да придобиете този принтер. Имаме две опции.
Но той вече изпечата. Сега ще ви покажем как е отпечатал. Ето, както виждате, първа и втора странички ги е отпечатал на първия лист и третата е на третия лист. По този начин спестявате хартия, не е нужно вие да го правите ръчно. Но да се върнем на това как може да се добиете с такъв хубав принтер. Първият вариант е да си го купите. Цената, която го продаваме е 129 лева, като в цената са включени консумативи, тонер касета за 8000 копия и барабанен модул за 25 000 копия. Също така и получавате гаранция. Другия начин да се добиете с този принтер е да го вземете под наем от нас. Тогава получавате принтера напълно безплатно, не заплащате консумативите, нямате никаква първоначална инвестиция. Всичко, което плащате е 29,99 на месец, като получавате за тези 29,99 принтера, зареден с консумативи и всеки месец получавате по 2000 безплатни копия. Бонус, което получавате към това да имате принтер под наем е това, че ние се грижиме през цялото време за този принтер. Тоест, каквото и да му се случи, ние идваме, имаме колеги и екип, който се занимава с поддръжката на тези принтери и всеки един момент можете да разчитате на нас. Това е за сега от нас. Очаквайте ни скоро пак.